истинските неща отблизо. Нещо много интересно се случва в нашата Фейсбук страница. Актуалният ни коментар днес е свързан с предложението на новия кабинет да отпадне забраната за тютюнопушене на обществени места. В България, знаете, тази забрана беше приета преди една година, на 1 юни 2012. Много преди това обаче, на 5 февруари 2006 страната ни ратифицира със закон Рамковата конвенция за контрол върху тютюна. В съответствие с нея, нашата държава се задължава да предприеме пълна забрана на всякаква реклама, промоция и спонсорство на тютюневи изделия. През последните дни темата за либерализиране на режима за тютюнопушене набира сили в социалните мрежи, където вече тече подписка срещу отпадането на забраната. Тоест, да отпадне забраната. В нея са се включили близо 60 000 души, а след малко и вие ще може да изкажете вашето мнение директно. Вижте телефонът, също така страницата ни във Фейсбук, на която може да пишете за или против пълната забрана за тютюнопушене на обществени места. Всичко се изписва на вашия екран. Всъщност хората, които вече са в Фейсбук и в интернет, са видяли въпросът, който ви пуснахме. Това е въпросът, който ви задаваме днес и може да се включите и по телефона да коментирате. В момента коментарите, само да кажем, са изцяло за оставане на забраната. Не знаем дали това е от таргета на предаването, но наистина нещо много интересно се случва. На 100% всички са отговорени. Елеонора Алексова казва, тък му се превъзпитахме до някаква степен, сега отново искат да я махнат за забраната, за. Пушач съм, но съм за забрана. Всички мнения са забраната да остане. Така, ако имате наблизо интернет, включен компютър, включвайте си и вие в нашата страница. Съвсем след малко ще можете да се включите и на живо тук в студиото и да коментирате, да изкажете мнението си, какво смятате за това, което се предлага в момента. И тъй като знаете, ние сме предаване за здравето като начин на живот, ето малко факти от нас. Една цигара всъщност е истински коктейл от химични съединения. Над 4000 са те. В нея, в една цигара става въпрос, има амоняк, арсен, бутан, газ, цианид, олово, полоний. Другото не мога да го прочета, но е нещо като формалдехид и така нататък. Изобщо си една Менделеева таблица. Изводът е, че единствената нетоксична цигара е незапалената цигара. Като каза бутан, се сети, че това е държава също. Много кофти да се наричаш държава и елемент от Менделеев. Както и да е. Най-малките също имат мнение по въпроса за цигарите. Вижте какво мислят децата за тютюнопушенето. Изобщо няма да сме гадища. Аз се казвам Никол. Той да има друга. Моята майка пуши. Всички хора пушат, дори и бабите, и майката, и бащите. Лошите хора пушат цигари. Дам ти думата. Каква е тази дума? Давам ти да говориш. Да не пушат, защото им падат зъбите и им стават черни. Моя баща пуши и баба ми пуши и дяд ми пуши. Отровата влиза. Корема. Много лошо нещо. Пушенето е като наркотиците същото. Вредява ти мозъка, става ти лошо. И аз искам всички в моето семейство да спрат да пушат, които пушат. Баба, искам да спре на пуши. Тата, спри да пушиш. Знам, че не е добре, но не знам защо пушат. А и това според мен са пълни наркотици. Аз няма да го правя никога, като порасна. И аз също няма да го правя. Никога. Моля ви, хора, спрете да пушите цигари. Вредно е да се пуши. Аз искам да я прегърна. Въпроса за ключ. Сега само да кажем, че наистина забавата е пълна, няма никаква манипулация в тази анкета. Всички деца бяха попитани, едни и същи въпроси бяха задавани и всички отговориха това, което чухте. Както няма манипулация в въпроса, който сме ви задали в Фейсбук страницата ни, всеки може да види, всеки един от хората, които се включва, какво отговаря. Днешните ни гости. Деница Сачева от Коалиция за живот без тютюнев дим. Добър ден. Спас Панчев, заместник-председател на Коалиция за България. Здравейте и на вас. Аз искам да започна първо от вас, без да неглижираме мнението на Деница Сачева, но много ни е интересно това, което вие предлагате за отпадане на закона, който беше приет преди една година. Какво се състои тези мерки, които вие искате да предприемете? Самото начало да кажа, че ние не предлагаме отпадане на закона. А какво точно? Закона обхваща много места, в които не е разрешено да се пуши. И ние по никакъв начин не искаме да закачаме повечето от тези места.
По време на предизборните ни срещи имаше срещи с много ресторантьори, хотелиери, с хората от бранша, които са около 40 000 фирми в България и работят над 200 000 души. Те бяха категорични, че въведената забрана, тотална забрана за тютюнопушене в заведенията, нощните клубове са повлияли значително, отрицателно на приходите. Това е довело до много фалити, това е довело до намаляване на приходите на фирмите и те считат, че е нормално да бъде либерализиран този закон. Да се даде определена възможност при създадени условия за това в заведенията да може да се пуши. Кажете сега конкретно какво ще направите за това либерализиране. След определен час ли ще може да се пуши в заведенията? Ще има пак обособени места. Какво точно като мерки ще се направи, за да стане ясно? Това, което Европа, света прави, го предлагаме и ние тук да продължи да се прави. Впрочем, то беше до 2012 година в закона. Имаше закон, който регламентираше, заработи. Много фирми инвестираха значителни суми, между 50 и 100 хиляди лева. Искаме да запазим в ресторантите помещение за пушачи и помещение за непушачи, за да може и едната и другата страна да се възползва от условията. Ще бъдат ли, да речем, допускани деца в обособените места за пушачи? Категорично в заведенията, в които е разрешено тютюнопушенето, ние искаме да се спре достъпа на непълнолетни хората до 18 години. Тоест ще има и заведения, в които ще може да се пуши, така ли? Изцяло? Ще има малки заведения с площ до 50-60 квадратни метра. Собственика решава да бъде за пушачи или за непушачи. Добре. Ще има много заведения, в които няма да се въвежда тютюнопушенето, защото някои от собствениците са доволни от тази позиция. По този начин не се ли карат собствениците на заведения да правят допълнително инвестиции, защото сега пък са махнати тези разделителни помещения и изведнъж трябва да се инсталират наново, което пак са разход? В голяма част от заведенията се запазиха тези създадени вентилационни системи, а там, където няма, собствениците са готови да изградят такива, за да може да отговарят на изискванията, които ще бъдат посочени в една наредба на Министерство на здравето в едномесечен срок, ако се приеме тази поправка в закона за здравето. Това обаче означава, въпреки всичко, падане на пълната забрана, връщане на стария закон. Деница Сачева искам да включим тук, защото виждам доста интересни статистики в момента. И ако поставим здравето и приходите, които очакват бизнесмени. Не може да има такава съпоставка. Първо искам да кажа по отношение на статистиките, които виждате, че действително аз напълно вярвам, че резултатите както в Фейсбук, така и мненията на тези деца са напълно чистосърдечни, защото още през февруари месец миналата година, т.е. тази година, 2013, имаше проучване на Националния център за изследване на общественото мнение и според това проучване 61% от българите одобряват забраната 61 според това проучване. Между другото, според същото това проучване, което е на НСИОМ, 72% от избирателите на Българската социалистическа партия одобряват забраната. Така че за мен наистина остава загадка защо именно Коалиция за България и партия Атака дори вече внесе законопроект, с който се либерализира забраната. Икономическите ефекти са много преувеличени. Но министърът на образованието днес в друга телевизия каза, че също застава зад това този закон, който е в момента, да се запазят по този начин. Мненията по тази тема, разбира се, са много полярни, но когато говорим за политика, не може да имаме друго мислене, освен ценностно. И когато говорим за закони, законите трябва да движат нацията към еволюция и към развитие, а не към деградация. Така че ако говорим за ценности, без съмнение здравето е свобода, а тютюна е робство, така че нямаме възможност да правим друг избор, освен този. Избор за свободата. Госпожа Нинова, ми казват колегите на телефона, нека да чуем и нейното мнение. Здравейте и на вас. Здравейте. Ало, госпожо Нинова, вие сте сега в ефир. Добро утро. Добро да бъде. Значи, излизам от позицията на непушачи и съм изключително против всякакви забрани, независимо, че е по наредба на Брюксел. И имам въпрос, всъщност, може би не към вас. Дали държавата субсидира тютюнопроизводителите? И мисля, че това е да. И тези, които апелират за здраве, по-добре да апелират за парите, които се дават
на тютюнопроизводителите да бъдат насочени в здравеопазване. А пък трябва да си има заведения и за пушачи, и за непушачи. Това е стар спор, но аз мисля, че тук опираме... Да има право на избор, къде да отиде. Аз искам само да обърна внимание, че ние говорим за пасивното пушене. Точно така. Ние не говорим за това, че хора съзнателно са направили своя избор да се тровят и да тровят своето семейство. Но когато говорим наистина за цялостна политика, точно това трябва да си има предвид, че цялостната политика изисква наистина гледане на всички икономически аргументи. Не може едни икономически аргументи, които не почиват на никакви факти, на никаква статистика, защото цифрите, които се хвърлят в пространството за затворени заведения, за хора, които са останали без работа, не почиват на никакви факти. Конкретни цифри от вашата Разбира се, аз не съм съгласен. Ако 100% е забраната, 1% от българите си позволяват да ходят на заведения. 1%. От тях половината са пушачи, половината не пушачи. 10-15 минути средно в деня се прекарват в заведения. По никакъв начин, ако има създадена инсталация, добра вентилационна система, това не би повлияло на пасивните пушачи. И тъй като виждам, че всеки се грижи за здравето на българина, искам да попитам, а тези десетки хиляди, които са уволнени от работа заради това, че заведенията затварят, те са също поставени на риск, защото безработицата се доказва, че е по-голям риск от пасивното пушене за хората, които получават инфаркт. Това откъде се доказва, извинете, но вие сам разбирате, че ако един млад човек, защото в повечето заведения работят млади хора, особено в нощните заведения, ако един млад човек 12 часа седи в тютюнев дим, вие смятате, че той се чувства удовлетворен от живота и че се радва да има това работно място? В Министерството на здравеопазването е създадена наредба, която изисква всяко заведение да бъде проверено. Бяха проверени заведенията и нито веднъж не затвориха заведение за това, че някои от работещите в тези заведения му влияе на здраве. В малките населени места тази забрана изобщо не се спазва. Абсолютно. И много добре знаете, и ако вие признавате, че тази забрана не се спазва, тогава пък идва логичния въпрос как така няма работни места и как така хората затварят заведения, а всъщност забраната не се спазва. Истината е, че ако има наистина криза в този бранш, тя се дължи преди всичко на икономическата криза, на факта, че хората са бедни и че не могат да си позволят да ходят толкова много на ресторанти и по заведения, колкото преди. А ако говорим именно за тези хора, за които вие казахте, тези, които са собственици на заведения до 50 квадратни метра, в повечето случаи това са хора, които са еднолични търговци. Имат други икономически стимули, които бихте могли да им предложите. Например, едноличните търговци имат данък от 15%, който е дискриминационен. Да ви прекъсна за малко, защото имаме отново зрители на телефона. Да. Наистина е интересно какво мислят и те. Стефан Попов е на телефона. Здравейте и след него господин Тодоров. Здравейте. Здравейте. Моето лично мнение, слушайки политици и социолози, които говорят, че въобще дискусията по тая тема е чисто лобистка. Ако българската държава иска да забрани тютюнопушенето, нека го инкриминира, както и производство на марихуана. В смисъл производството на тютюн. Защо се дават държавни субсидии за производство на нещо толкова вредно, ако е така? Общо взето това е моето мнение. Общо взето това е вашето мнение. Да го коментират вашите гости. Добре да го коментират. Колеги, айде да включим и господин Тодоров, да чуем и него, след това ще коментираме и двете мнения. Здравейте и на вас, ако сте още на телефона. Да, на телефона се. Аз съм господин Людмил Тодоров. Сега, искам да поставя въпроса по малко по-различен начин. В директивата на Европейския съюз по отношение на тютюнопушенето и общата забрана навсякъде да се пуши, идва от това, че целият западен свят, с изключение на България до някъде, пушише навсякъде. Той пушише и в болници, той пушише в кина, в театри, в всички обществени заведения. Докато в България, аз съм на 57 години, и никога не помня транспортно средство, в кино, в театър, в болнично заведение, в училище, някога да е пушено. Единственото място, където се пушеше, това бяха кръчмите и ресторантите. След като госпожа доктор Маша Гаврилова постави въпроса, че пушачите в България са значително по-малко от непушачите, мисля, че беше 60 на 40 или 70 на 30 или нещо такова беше, при това положение оставите правото на всеки ресторантьор той да прецени дали заведението му да е за пушачи или не пушачи, при това положение всички тези, които турат табели за пушачи, те ще фалират.
Просто при тях никой няма да влиза. Се пълнат само заведенията, които са за разбрахме ви много добре. Моя въпрос имате въпрос. Единственото място, на което българина пуши, това е заведението. Нека да оставим ресторантьорите, те да решат тяхните заведения дали да бъдат за пушачи или за не пушачи. Това според мен е най-справедливото решение. Но да изискаме от тях да изградат необходимите помещения с нужната вентилационна система, за да запазим на хората, които са непушачи, здравето. И тъй като се говореше за пример от Европа, наистина в момента само България, само Ирландия и Великобритания са трите европейски държави, в които има такава стриктна забрана. А ние по никакъв начин не искаме да променим закона като цяло. Ние искаме само в тези места, за които става дума, нощните заведения, в ресторантите и в стадионите, разбира се. Добре, искам само да обърна внимание, че всъщност за забрани има в Гърция, в Унгария, в Португалия, в Малта, в Ирландия, в Великобритания и в България. Това са 7 държави има пълни забрани, така че по принцип световната тенденция за намаляване на консумацията на тютюн и на производството на тютюн. В края на тази година се очаква още по-драстична директива на Европейската комисия, която ще забрани и слим цигарите, ще забрани и шарените и примамливи опаковки. И въобще световната тенденция е насочена към това хората да живеят здравословно. Всъщност, който иска да има пари за в бъдеще и да печели от бизнес, би трябвало да инвестира в неща, които са свързани с здравословния начин на живот и с начина, по който хората наистина могат да бъдат жизнеспособни, за да продължават да влизат в заведенията му. Това е стратегия, която всеки един нормален предприемач трябва да има, а пък за политика, който прави политика, е абсолютно задължение да развива страната така, че страната да върви напред, а не назад. Само две думи, ако ми позволите. Истина е, че в Гърция, Унгария и Испания в момента е забранено. Но тези държави по икономически и социални причини разбраха, че това е грешка. И те правят също това, което ние в момента желаем да направим. Либерализация на закона в това отношение. Възможно ли е да бъдем санкционирани от Европейския съюз, ако се върне старото положение? Не. Вие ще се съобразите ли, ако има голям отпор от страна на хората, че не желаят да се връща стария закон и старото положение? Ако трябва да съм откровен, единици са тези, които през тези 2 седмици казаха, че не искат да се върне, да се либерализира закона. Бихте ли се съобразили, ако процентът е по-висок? До сега почти никой не ми е казал, че иска да запазим този режим. В крайна сметка се направи. Разбира се, по някакъв начин. Това е вашия кръг от хора. Това е моя кръг. Аз съм непушач. Разбира се, и много от моите приятели са непушачи. По-широко проучване да видите обществено. Хората желаят да се върне стария режим. Не разбрах вашият отговор. А ние, разбира се, се съобразяваме с хората и търсим тяхното мнение. Съобразявате се, няма обективни данни, че хората желаят това. Няма такива. Добре. Да се надяваме, че все пак ще се стигне до едно по-подробно проучване, за да покаже точната картина каква е в момента, а не да се говори така определени кръгове от хора, които по никакъв начин не закачаме административни сгради, болници, кина, културни заведения. Става дума за нощните заведения, за ресторанти, в които има зали за пушачи и непушачи, и на стадионите, където няма никой, който пуши не пуши. Ще бъдем първата страна, която стимулира бизнес чрез тютюнопушене. Ако искате, останете само за секунда, ние сега ще видим какви са мненията още и във Фейсбук. Да.